Подходяща ли е програмата, ако никога не съм правила лицева йога? Това е може би най-честия въпрос, който виждам и е напълно нормален. Аз също никога не бях правила лицева йога преди FaceLab. Даже ако трябва да съм честна, имах доста странна представа какво представлява. Някакви си физиономии и кривене пред огледалото. Реалността обаче е съвсем друга. Програмата е направена точно за хора, които започват от нулата. Всичко е показано много ясно, кое движение за коя част от лицето е, как точно да го правиш и какво да усещаш, за да знаеш, че го правиш правилно. Няма нужда от никакъв опит, нито от някакви специални умения. Движенията са леки, логични и реално доста интуитивни, когато ги видиш. И още нещо много важно, не е нужно да отделяш много време. Аз започнах с по 5-10 минути на ден, просто добавени към нормалната ми рутина, без да променям нищо друго. Така че, ако никога не си правил лицева йога, това всъщност е най-добрият момент да започнеш, защото в FaceLab не очаква да знаеш нещо предварително. Тя те води от самото начало. Надявам се това да ти дава яснота, защото много хора си мислят, че трябва да си навътре в темата, а реално не е така. Ако ти е интересно да видиш как изглежда програмата отвътре, можеш да я разгледаш в сайта им. Линкът е долу.